Я разу за вечер край. Мене ми... Чак ще... Какво значи, че той няма ти кой лес? Ага. Трябва ми много сгоре, той е. Как влиза, гледай. Кажи ми тази школа, как ще се върти тук? Тя на където си... Той не беше син втория, той беше по-бяло мисло, беше как? Еволюция. Его тебе, са? О, то е пък гръм. Той трябва да е мит. Намеряеш и ритъм и да. Значи е кум, защото е бял. Това го кара, бе.